как да бъдеш душата на компанията. Оптимизма да оправя. Е положителното мислене, защото това е много фейк и е голям проблем на съвременното личностно развитие. Прумва ти да заговориш момичето, няма да го направиш. Които даже не могат и да заговорят мацка. Това, което мога да започна да правят е чисто да задържат как може човек, който усеща в себе си, че е затворен и към света. А, това е онзи, който стои, мълчи, нищо не, не казва. Това трябва да направи. Това вече е много комплексно, защото при всеки е коренно различен проблема. Портрах... И колко важен е езика на тялото, когато искаш да бъдеш харизматичен, харесван. Езика на тялото е много важен, но той идва с присъствието и с това да бъдеш. Когато ми се случваше нещо лошо и си виках, добре са, ако си бръкта в гъза, да речем, че това е по гадно <съкълзо> <сълзо> <сълзо> uh, Именно. Здравейте, добре дошли. Много ви е драго да се видиме готини хора. Аз съм Борис Мадолев и днес ще бъда хоста в Late Night Podcast. С мен се разбира се двамата главни ментори в Академия Автентична Харизма. Валентин и Стефан. <сíns> <сíns> Стефан и Валентин. Здравейте, момчета. Драго ми е. Здравейте. Здравейте. Как сте машинки? Първо да Изключително стъм. добре. И аз много добре. Радвам се, радвам се, така че сме в добро настроение. Между другото, може би ви прави впечатление, че Ян го няма. Ян е на едно много готино мероприятие и му пожелаваме. Там се изкара страхотно, абсолютно искрено му го а, му пожелавам. Та, какво ще си говорим днес момчета? Между другото, темата той обича Ян да казва всеки път, че е много интересна. Обаче днес наистина темата е много интересна. Не си правим А И тя е за магнетизма. За това как да бъдеш а, душата на компанията. Меко казвам. Да, но много просто обикновен език, как да бъдеш душата на компанията, да привличаш погледите, да привличаш интереса на желанието те момичета. В сравнение с другата опция да си невидим, както повечето мъже, когато са в една среда, една компания, независимо дали е сред социалния кръг с техните приятели или на клуб, просто са невидими. Еми, това според вас на какво се дължи един мъж, защото аз не съм имал този проблем да бъда невидим и вече нали, с моята практика съм разбрал защо никога не съм бил невидим. Та, според вас какъв е нали, профила на този невидим човек, за да може ако някой от зрителите гледа да се припознае? Честно казвам, тук аз съм малко като в небрано лозе. Uh, <laughs> не, не мога да кажа, че винаги съм бил душата на компанията, но като цяло имам изградено чувство за хумор. Uh, считам себе си за човек, който може да поддържа разговора, защото мога да говоря на различни теми. До голяма степен имам някаква обща култура, както и компетентност, доста голяма по определени теми. Нахъсан съм в живота си, обичам да разказвам за това, което обичам да правя, за това, което се развивам то като го правиш с страст, като го правиш дълго време, ти просто натурално се превръщаш в такъв, в така наречената душа на компанията. Дали съм бил винаги такъв, ми дори в дебелите си години успявах да бъда до някаква степен такъв. Но какъв е профила на невидимия човек? Веднага мога ти кажа от... Веднага мога да ти кажа на база на това, което съм виждал в моето минало. Това е затворен човек. Човек, който не обича да споделя информация. Защото така с... Затворен се си чувстваш. Не, тренировки просто. А, а гърба. А, затворен човек, не обича да споделя информация. Не знае, няма мнение по дадени въпроси, по повечето въпроси. Или ако има мнение, обича да го крие, да не го споделя. Интроверт, до голяма степен. Със сигурност е интроверт. А, шумните компании, може би самите, те го отблъскват. Кажете ли някакви характеристики. Аз по-скоро ще споделя, защото аз съм бил този невидима. Да, не, вие знаем, за това много добре си спомням още 11-12 клас, когато съм в някаква среда, поканали сме на купон или на рождение или каквото и да е социално мероприятие. Дори да има двама непознати в стаята, и да сме трима човека, каквото и те да коментират, става едно гигантско премислене в главата ми. Това се случваше. Буквално каквото и да ми хрумне автентично, защото аз имах мнение за разлика mm -hmm. от това, което ти каза. Имах мнение по въпросите, имах изградена идентичност и личност и изпитва голяма страст за нещата, които харесах и преследах в живота ми, но ако имат двама непознати и те си говорят за нещо, каквото и да било, при идеята да споделя това, което ми идва естествено, почва едно една самокритичност. Сега това, което ще кажа, ще бъде ли харесно, ще бъде ли одобрено, да не ми се присмиват, какво ще си помислят за мен, да ме помислят за странен. И става една самоатака в главата, която аз съм забелязал, че голяма част от моите ученици в медрската програма го изпитат това нещо. И този вътрешен монолог на съдник много ми пречи да общувам с хората и много добре спомен тогава, когато покрай гимназията започнах социално да, да ме канят на някакви места и да отивам, има случаи в които един час просто стоя мълча и гледам и не казвам нищо, по никакъв начин не влизам в разговора и рано те аз ако изчезна, няма да има никаква промяна. Буквално бях невидимец. А, това е онзи, който стои, мълчи нищо не, не казва. И съответно, те хората няма толкова желание да говорят с теб. Защото си мислят, че ти не искаш да говориш с тях. Mm -hmm. Това беше едното нещо. И години по-късно осъзнах, когато почнах развивам себе си, че всъщност е много по-дълбок проблема. На логично ниво ти го усещаш като тези гласове, този съдник сено, някой живее безплатно на квартира в главата ти ти говори ужасни неща за тебе. Но на подсъзнателно ниво установих че тези проблеми в мен и в моите ученици идват по дълбоки места. Страха да не бъдеш видян защото когато отидеш пред хората да си в центъра да не бъдеш видян. Извинявай, страха да бъдеш видян. А, -а, -а. да, да, ясно да шо, бравя, сега, сега, сега да по бъдеш, да, <laughs> да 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 а страха да бъдеш видян защото когато отидеш по средата. Нали, в психологите се казва спотлайт ефект, когато си под прожектора, ти рискуваш критика. Ти, за да си комфортен да бъдеш видян в посредата си центъра на компанията, душата на купона, ти трябва да си комфортен с своите уникални качества. И да си комфортен с това да ги показваш заради себе си, а не заради желанието за валидация от други хора. И тогава много рискуваш, съответно, да те осъждат обратно, защото все някой ще хареса и някой, някой няма да те хареса. Да, да, този страх да не бъдеш прият от другите, подсъзнателно еволюционно в нас, съществува от това да не те изгони племето, защото означава смърт. И ако човек не се справи с този страх да бъде видян, тогава ще стоише и ще мълчи. И просто наистина ще бъде невидимия в стаята. Това бях аз години наред. Ако сте от мъжете, които са гледали много наши епизоди и имат вече натрупани знания, но след това ви е трудно да го приложите на практика, елате задължително на нашия workshop, защото там ще ви помогнем именно да спрете с това премислене и тези натрупани знания да ги вложим в практика. Под страха да бъдеш видян не е ли реално страха да отхвърляме? Да, защото това ще последва след това. Добре, я само за секунда. Аз съм баща на три годишно дете. И, айде, три и половина, защото ми се разсърди, ако гледам. А къде се заражда това нещо? Ти си минал през това. Къде е започнал момента на зародиша, на а, синтезиса на това, да те е страх да бъдеш видян и да бъдеш и страхол. Не мога да го говоря във всички случаи mm -hmm. общо. Защото аз как се справям с него и с моите ученици с специални медитации, да видиме кой спомен го е създал. При мен лично беше заради гимназията. Гимназията? Да, имаше страшно много подигравки от моите ученици, малтретираха ме, беше ужасно до такава степен, че дори за някои подигравки и коментари, дори някои от учителите се включваха на страдата на учениците, бях на дъното на социалната верига и много ме мачкаха емоционално и социално по всякакви аспекти. При мен се зароди в гимназията, защото много добре си спомня, че когато се случваха тези неща, тогава вече имах най-после лаптоп с интернет и можех да бягам от тревността пред екрана, не да стоя с тези емоции. Преди гимназията не бях такъв. Да, в основното училище бях в центъра едва ли не. Но просто в гимназията това се случи с мен. Тоест 7-8 клас, там се е възможно да се случи това нещо. 8-10 беше при това е преминаването от една среда към друга среда. Защото гимназията, нали, в основното образование, сме с едни хора, с които сме учили от първи до осми клас. Съвсем нормално е с тях да сме изградили някаква синергия в общуването. Докато когато тя отинам... На мен ми се е случвало също. Между другото, ти сега буквално ме върна назад във времето. В живота ми съм имал период на затваряне. Гледай, сега е интересно. А, от това как го изплува нали? А, аз учех от първи до четвърти клас в едно руско училище, Александър Сергеевич Пушкин, тук в центъра на София. Топ училище, топ готин клас, всичките сме сплутени, бълна и диля за класа, където едва ли не се пее за клексе там в нашторците клетвата. И решава майка ми, че това не е достатъчно елитно училище за нея. Въпреки, че беше едно на от най-елитните училища. И ме премества в друго училище, между четвърти и седми клас. Ясно, аз е един супер Отворен пичага, влизам в една среда, в която вече е такава изградена среда, като тази моята. И аз явявам новия ученик вътре. В нашия клас се опитвахме да приобщаваме новите ученици, но малко или много това е. Това е процес. Не е просто плотна аз съм готин, вие ме харесайте. И, и на мен ми се случи същото в такава среда, в новото ми училище и си спомням тогава, че имах период, буквално как ме върна човек в това. Имах период, който две или три седмици не бях от училище и лъжах нашите, че сме в дървена вакансия. Wow. Да, защото не исках да седа при тия хора. Те просто буквално нали, имат изградени групички. А, аз съм новия ученик. Аз тогава бях и пълнен. пълничък бях. Все още не бях дебел, но бях пълничък. Едно от момчетата си спомням, че ми викаше Шишко. Друго а, беше ми кофти. Никога няма да го забравя, защото той беше Цайсат. Аз... Цайсат, извинение за всички хора, които ä, имат очила. Вижте как се за, върна. За първ път чувам тази дума. Буквално. За първ път се чуваш да. ли? Просто с очила. И аз тогава му викам, ей, Цайс, нали, че си Цайсат. И той такъв си е така само свали очилата и. викай са ти си свали слонините, бе. Човек! <laughs> Човек! <laughs> <laughs> 12, -ти, 13, -ти, там 10 или 12 бях доста така по-врав. Да. и се срещнахме на едно друго ниво. Тогава бях много горд от себе си, нали? После пак на дабеляг въобще. Няма смисъл да влизам в тия истории. Но и аз преживях един такъв период на подигравки, на затвореност. Много се борих с него. Бога ми, много се борих с него. И осъзнах, че единствения начин да се справя с това нещо е да излезе извън... Просто да се противопоставя на това нещо. Да, да се противопоставя и да се бора със себе си. Крих се, бягах, какво ли не правих. А накрая, накрая, просто се преместих. Дойде вече седми клас, мирах в осми, отидох в едно друго училище и си спомням как отивам в първия, училище, първия ден на училище на 15 септември. Аз отивам и е така, ма направо само върва към училището и викам, това са няма да го допуснеш. Дали, знаеш, че сега няма да го допуснеш това нещо. Просто влизаш и all in влизаш в групи, в емоции. на, в... да, навсякъде. И това изчезна. Е това изчезна. Е Но ти върна в този период от живота, Аз в който наистина съм... преживях да. буквално травни. Явно се беше маскирал. Това съм забравял, че колкото по-късно в живота се случва това нещо, което те затваря, толкова по-трудно се справяш с него. Защото при мен беше М -м. 7 също 8 клас, когато нашите ме записаха от Видим в Монтана, немската гимназия в Монтана. М -м. Така. Докато... Това да е друг град. Това е друг град. Е друг град е. Това град, е да. училище. Да, и си далеч от твоя дом, защото не си в твоя апартамент с някаква мизерна квартира. Mm. Да. А, докато в някои мои ученици, когато това се случва, да кажем, в студентските години, защото тогава всички, нали, вече студентски град, дейтинг, и тогава решават, защото примерно са по-тежки случаи, примерно десени още. Както в миналия епизод говорихме, защо над 20% от мъжете mm. до 25 годишна възраст са още действени. И когато в университета това ми се случи, че жените почват да ги режат, защото дори не има обръщане не се стига дори да среща камо ли за секс и връзка. И ако тогава се случи това затваряне, тогава е още по-трудно. Има, имам няколко такива мои ученика, които точно когато правим тези медитации за страха от това да бъдеш видян, се поят някакви спомени, когато са били на 20-23, как са ги рязали жените. И това ми е трудно, като ходят в града, дори да питат някои момиче само за посоката, защото този съдника се появява, те ще ме помислят за странен. И тази само и не мога дори да питат случайно ми новаш за посока. Така че съм забелязал наистина колкото по-късни години се случва, толкова повече усилия след това изисква а, да се оправи това нещо. Или по-възрастни мои ученици, които спрямо след развод и 6 години са стояли сами. Ние се общували с е една жена и много се затвори При тях е още по-трудно. Ако ти си от мъжете, на които им е трудно да говорят пред красиви жени, то заповядай на първия уркшоп в България. Ще имаме две красиви момичета, с които ще правим упражнения, които веднага ще можеш да приложиш в реалния живот. Местата са ограничени. Това е много готино, а, че тук имаме един едно були и един бунат, булнат, което е много яко, между другото. Живота по много, много, интересен начин може да ни събира. А, та да Валентина, кажи го от твоята гледна точка. Как минаха твоите а, години в училището? Имаше ли моменти, в които се, се са чупил всъщност? Имам. Имам, имам момент. Да, аз сега се сетих. Реално аз съм бил в началото до 8 клас, не до 7, mm -hmm. а до 8. -ми. И в 8 клас там майка ми и баща ми се бяха разделили. Майка ми си тръгна от нас без никой да знае. Буквално се пребрах от училище и тогава разбрах. Mm -hmm. Да, буквално е така се случи. Тогава нещо се бях затворил в себе си. Имахме и Сакапак, много проблемен ученик от друго училище. И се биехме всеки ден, бие го всеки ден. Не мога да се държи. Мисъл, буквално. Той ми се правеше неинтересен, но той беше свикнал да бъде бит. И от човек, който не имал никакви проблеми в училище, от тогава бях пред изгонване няколко пъти за половин година, буквално. И там се бях затворил в себе си и 9 клас ми беше много трудно да социализирам, като отидох вече в гимназията. Mm -hmm. Вече в гимназията, аз вече се бях затворил, беше много трудно да социализирам, докато не открих наркотиците. <laughs> открих алкохол и наркотиците, uh -huh. като бях в гимназията 9 клас и това, нали, все едно ме върна обратно, нали, чисто да мога да социализирам. Но хората, с които съм социализирал преди, бяха качествени, а точно, нали, защото алкохол и наркотиците все едно ме отворили, ли, те не свързваха с такива хора в гимназията. Нали, въпреки, че си имал доста хора около себе си и доста хора са ме познавали, качеството вече на тези хора беше под всяка критика. Всъщност ти си фейквал своя магнетизъм. Нали, под една или друга форма алкохола и наркотиците са те карали да показваш една двоя друга същност, Но... която да се хареса именно на тази среда. Точно да. Така че то това си е фейк, защото това не е била твоята идентичност виждаш сега твоята идентичност по друг начин я изразяваш, без тия неща и съответно ти се чувстваш много по-щастлив и зареден. Точно така, точно така. Въпреки, че съм имал магнетизъм към себе си, нали, аз съм магнетизъм много го свързан с присъствието. Реално. Mm. И това, нали, много често ми се случва точно от някога, как осъзнавам, че съм имал силно присъствие. Когато хората виждат, че говоря без нищо да казвам. В смисъл, буквално на по начин, по който ги гледам, даже и приятелките ми знаят кога могат да говорят, кога да спрат, нали, кога просто си гледат до стената. Само по начин, по който ги гледам. Имаш предвид да си в текущия момент? То да си в текущия момент и да, си, да имаш присъствие след две тотално различни неща. А, говориш за това, което изучаваш. Да. Аха. Да излучваш присъствие. Давам ти пример, много често ми се излучва. Добре, как си А, да, айде, дай пример. Точно. Примерно, приятелката ми отваря вратата и аз съм на компютъра, на лаптопа и работя. Примерно нещо. И както работя, по начина само по който я гледам, знае дали трябва да дойде да говорим, дали да се обърне и да се тръгна. Примерно. Само по който гледам, без да казвам нищо. Буквално ми се е случило само като я погледна да разбере дали съм във среща, дали си имам друга работа. Само да раз... хората, които сте по-близки, да разбират само с поглед. Това е нормално, защото Абсолютно. когато си много откъснат от твоите емоции да. и потискаш много неща, тялото следва съзнанието, връзката е двупосочна. <связано> и тогава и лицето ти се циментира. <связано> Докато когато, когато се свържеш с твоите емоции, знаеш вътрешно как да ги обработваш и да си ги чувстваш, тогава те си личат през лицето. И това винаги когато работя с някой ученик, който просто вижда, че лицето е stone cold face, нали, мъжкият вероят на бич face да. И няма нищо в лицето му, тогава много бързо разбирам, че вътрешно всичко спряло е. Просто няма никаква циркулация на емоции ги потиска и трябва да ги отключим и тия неща. Това много си лечи в лицето. И затова ти, когато се свързва своите емоции, през лицето можеш да комуникираш невербално с другите хора. Mm -hmm. Добре. добре. А това кореспондира ли с именно точка две, която в момента наблюдавам, а именно самоувереност, без арогантност? Или по-скоро не е точно това? Защото реално и на мен това ми се случва постоянно. Случва М -м. ми се и в екипа, случва -да. ми се с жена ми, това е напълно нормално. Реално ние се почваме да се познаваме. Ние знаем кога, какво се случва в нашето ежедневие, в нашия график. И съответно, момчетата много добре знаят как изглеждам, когато съм заед, фокусиран. И когато съм самоуверен. Аз бих казал, че е свързано, защото самоувереността в контекста на комуникация с другите хора mm -hmm. е форма от два компонента. Първият компонент е вътрешната увереност, че каквото и да направиш, ще можеш да се справиш успешно. Тази положителна нагласа вътрешно. И втория компонент, положителната нагласа навън към света, че каквото и да стане, нещата ще се подредат в своя полза. Когато тези неща ги няма и си негативно настроен към те сами, че няма да се справиш, и си негативно настроен към света, че няма да ти реагира добре, каквото и да стане, ти тогава се затвараш и почваш да дигаш едни стени пред другите хора, пред света. И точно когато се затвориш с тези защитни механизми, тогава, съответно, тялото следва тия неща. И затова ставаш много по-ригиден в мускулатурата. Uh, и в лицето, и нищо не си личи, защото ти mm. просто си се затворил за да се защитиш от всичко негативно, което очакваш. Това беше е много интересно да го спомървам. Как може да се промени това нещо? Как може човек, който усеща в себе си, че е затворен и към света, че е негативен и към себе си, какво трябва да направи? Това вече е много комплексно, защото при всеки коренно различен проблема, първо трябва да се започне от, ако проблема е вътрешната оценка, дали греш на себе си положително или негативно, че може да се справиш, трябва да погледнеш първо вътрешния монолог, думите, които се появят в главата ти. Защото научно е доказано с ядромагнитен резонанс, че 60-70% от мислите, които ти минават в главата, не си избрал да са там. Те са автоматична инерция от предишния ден и от по-предишния ден. Те се подхранват от блокажите, от травмите, от миналите събития, които не си поработил. И затова в по-тежки случаи ще дам контекст. Примерно войници, които се вършат от война. Когато имаш PTSD. Mm. Тези спомени не се намират в същия център на, на мозъка, където по принцип се съхраняват спомените. И затова, когато се ходи на психотерапевт и психиатър, когато имаш PTSD, целта е да може да обработат тези травматични случки, че да може спомена буквално да отиде в другия център на мозъка, където се складират Самите спомени. Защото всеки път, като се тригърне войника и нещо го подсети за онази травмираща случка, в момента му минават флашбекс. Нали? И буквално това, което случва в мозъка, в момента преживява наново онази травмираща случка. Сега, в дейтинга е много по-лег вариант, но е подобен механизма. Така че, почва се от негативния вътрешен монолог да го проследиме. След това, ако има заключени спомени, както. Ти в момента демонстрира нещо, mm -hmm. което беше забравил с медитации, поне аз това е моят подход, така използвам, да видим кой е този спомен, който е забравил, но го отработил, да видим откъде идват проблемите, за да му оправим вътрешната себеоценка. И след това, когато го оправиме, тогава да гледаме положителната нагласа към света, оптимизма да оправиме, не положителното мислене, защото това е много фейк и е голям проблем на съвременното личностно развитие, много мрази психолози са против а оптимизъм, защото има разлика. Така, да оправим то оптимизъм и тогава вече с малки крачки извън зоната на комфорт, за да може, хем да е малко, за да може се справиш, хем да може си закодираш в главата след това, като си даваш признания, че можеш да се справиш с това нещо и че ти реагират положително. Но да, то трябва да има някакви доказателства, за да можеш да да да, да ги набереш. Мисля. Да, да ги набереш, да. Като инерция, то става един вид като инерция, която наистина първо трябва да бъде заредена явно от оптимизъм. Да, затова примерно um, Джордан Питерсън го казва много хубаво. Като живота ти не, не отива на там, където вървиш, започни с това да си оправиш леглото. И много хора му се присмиват, че този съвет е тъп, но всъщност тези малки Уу. победи, както а ти Валка много често казваше, малките обещания, които правиш към себе си. Защото всеки ден, когато станеш, обърнеш, поглеш леглото, не е оправено, го оправиш, е. стоиш пред компютъра, хрумна ти хрумне ти да измиеш чините, оправиш го. И тези миниатюрни идейки, като се поят в главата и след това отиваш, проследяваш с действия, това изгражда е едно малко самочувствие. И след това е един лавинообразен ефект, когато общуваш с хората също нещо. Не става цял ден всичко, което ти хрумне, да не го проследиш като действие. Какво остава после, когато си сред хора, хрумва ти да заговориш момичето, няма да го направиш. Това да си магнетичен много често Зависи повече от действието, отколкото от информацията, която имаш. Поне според мен. Mm -hmm. И тук мога да ви дам едно златно правилно, правило, особено в дейтинга, защото ако е фитнес и някакво друго, нещо, можеш доста повече да се поинтересуваш. Просто <съправда> <съправда> бърдаш <бърнеш гърдичката. съправда> <съправда> да, да се поинтересуваш, нали, колкото повече се интересуваш, да го прилагаш. Но в дейтинга много мъже съм забелязал заради тяхните блокажи и това, че ми е доста трудно те да приложат каквито и да било действат. Те се интересуват, да се интересуват, да се интересуват, и абсолютно нищо не правят. Така че на всеки час информация, час практика. <съправда> Част информация, част практика. Част информация, част практика. Ако сте натрупали, над 10 част информация. Без каквато и да била практика, по-добре да спреш в дейтинга. Това го казах и в миналия подкаст. Дори имаше един положителен коментар относно това мое изказване, за което благодаря. Действието без мисъл води в някаква посока. Мисълта без действие не води на никъде. Просто живеем в материалния свят. Колкото да. и да, информация да трупаш в главата си, това дори и на чисто материално ниво, не може да ти донесе никакви материални блага. Дори да си най-големия книжен плъх на света, просто трупайки информация в мозъка си, Но... ако не я прилагаш и не я даваш на другите по правилния за тях начин, това няма да ти донесе. Да, те очакват, че ако натрупат информация, само ни гледат от подкаста, веднага ще се появят. сами. Но не е така, това е смисъл, е само първата стъпка, подобно както в психотерапията, първата стъпка осъзнатост, но не единствената. Трупването информация също по друг начин служи, защото хората се променят само в четири момента в техния живот. Когато видят достатъчно, за да поискат, когато страдат достатъчно, за да не могат повече по същия начин, а когато получат достатъчно, за да имат способността да продължат и когато Науча достатъчно за да поискат. Тук обаче до някъде съм съгласен с теб. Не всъщност, съгласен съм с теб, но от всички mm -hmm. тия стълбове има един, който се извисява най-много. И то е стълба на болката. Да. Стълба на болката е изключително голям мотиватор. А и тук ще кажа, има хора, които не могат да се пречупят и при него. Това е най-страшното. Когато дори болката, прага, който ти си достигнал, е толкова висок, че ти успяваш да си дигнеш летвата до него или да си свалиш летвата до него, както искаш така го гледай и се затваряш, Това и още по-закостеняло. Е, това е нормално, защото в нейропсихологията има такъв израз. А, нашата психология предпочита познатия ад пред непознатото добро. Добре, окей, да. Но, така да бъде, обаче... Но в, дей, в дейтинга това, което аз мога да добавя, което казвам на мои ученици е, че веднъж тръгнал си се развива в дейтинга и да заправиш някакви заговаряния и да си навънка и си социален, ти вече си избрал болката. Ти вече нямаш вариант, в който да да преминеш през някаква болка, защото това изследване, което си правя с тях е добре, кажи ми последните 3 или 4 момичета, които си заговорил как изглеждат. Ако се сетят за миналото, което са заговорили, окей, другите изобщо те са ги забравили как съществуват. А я ми кажи последните 3-4, които много искаш да заговориш, а не си заговорил. Веднага му излиза не само как изглежда момичето, а много добре спомена къде е бил, с кого е бил, в какво място, как е било облечено момичето и всичко останало. И така, че ти просто трябва да избереш една от двете болки. Болкото от това ти на момента се справиш с себе си, с вероятността да бъдеш отхвърлен от дамата, или болкото от това, този спомен да остане запечатан в твоята психология и ти да ставаш всеки път все по-неуверен, ако продължава това нещо да се случва. Хора, имам огромна новина за вас. Кога за последно си общувал с други мъже, които имат същите затруднения, както и ти в комуникацията с срещуположният пол? Вече има шанса да го направиш в нашата общност в платформата School, където само за по-малко от 10 дни се включиха над 150 мъже и се обсъдиха над 30 теми, свързани с взаимоотношенията между мъжете и жените. Независимо дали става дума да споделите ваш скриншот с момиче, история от ваша първа среща или общ съвет за личностно развитие, може да го направите в двете онлайн срещи на седмица, които се организират от нашите ментори в академията ни, където ще получите на момента и обратна връзка. За цената на един от бят, всеки който иска да получава допълнителна стойност и подкрепа, както и да има по-близък контакт с нас, вече може да се присъедини към нашето общество. И като за черешка на тортата, ще получиш над 40 часа съдържание от проведените до този момент наши семинари на тема, спри да изпускаш жените, с които се разминаваш. Ще имате възможност да се сприятелите и да комуникирате повече с други мъже, които са преминали и преминават през същите трудности като вас. И като бонус за всички членове в нашия скул сме предвидели таен дейтинг подкаст, който го има само там. Вече сме над 150 мъже вътре, така че когато се почувстваш готов, те очакваме там. Продължаваме с подкаст. Също е с, с, фитнеса, болката да гледаш това в огледалото и по определен начин, който не ти харесва стоят дрехите спрямо от болката, това е всеки ден да ходиш на фитнес или през ден, да стоиш един час, да ти е гадно във фитнеса, аз по този начин сломах 17 кг. Просто избрах другата болка. Супер. Между другото, едно от нещата, които веднага искам да споделя, и това е нещо, което искам да споделя на вас, е, че на 30 ноември, този месец, тази събота, последната събота на месец ноември, имаме страхотен workshop. Виждам, че някои хора в коментарите се изненадват от това, че ние промотираме нашия въркшоп. Вау! Всъщност, това е една от целите на подкаста, напълно нормално е. Искаме да ви дадем стойност, чрез която пряко да приложите и веднага след въркшопа да сте една идея по-магнетични в компанията, в... за вашата жена или за вашата бъдеща жена, за която в момента някой друг е магнетичен и всъщност е залепена тя за нея искам да подчертая, че това не е семинар. Това workshop. не е семинар за лекции, това не е семинар за трупане информация. Това е workshop за практика. Три часа ще правиме само практика. Това е точно workshop за хората, които са попили много информация и за хората, които не са попили много информация, но им е трудно после тази насъбрана информация, когато застанат пред дадено момиче, да излезе от тях по адекватен начин. Това е за хората, които постоянно премислят, които имат този съдник в главата, хората, които постоянно си казват, нищо няма в главата, не знам какво да ги кажа, които не могат да водят задълбочен разговор, които не могат да общуват с страст, с емоции, с автентичност и се спират и са тези невидими мъже, на които никой не им обръща вниманието. На този workshop, ще имаме две момичета, пред тях да правите упражнение за говорене, ние с Валентин ще сме там до вас, ще ви навигираме, ще ви помагаме нервната система да се успокои, да спрете с премисленето, да намалите тревожността, като цяло да може да се изразявате така, както винаги сте искали, по интуиция, без никакво премислене и просто от вас да се леят думите. И готиното е, че понеже имаме много красиви момичета, които ще ви претеснат на максимално ниво, като говорите пред тях и ние ви навигираме, те постоянно ще дават обратна връзка, за нещата, които винаги сте били жадни момичета да ви казват директно в очите. И по този начин, като излезете след уркшопа, директно ще имате умения, които да прилагате. Истината е, че са останали буквално няколко билета. Буквално, тъй като групата ще бъде ограничена. Групата, ограничението е 16 човека, ограничението на групата. Повената билети са продадени вече. Така че отдолу Линка от сайта ни, може да купите билет за workshop. И имайте предвид, че такъв въркшоп не знаем дали ще правим. Със сигурност тази година други събития няма да има. Да, това не е последното събитие за годината. Да. И, и ако се чуете, дали да се присъедините. Единственото, което мога да добавя тук, след като вие казахте всичко, е, че позитивните мисли без позитивни действия водят до едно позитивно нищо. Така, да. че запазете си билети. Докато абсолютно, има време. абсолютно съм съгласен с теб. А доколко, дайте да се насочим и към малко повече към същността на темата, доколко важен е, според теб, Валка, езика на тялото, когато искаш да бъдеш харизматичен, харесван. Езика на тялото е много важен по принцип. В смисъл, ако ти нямаш, но той идва с присъствието и с това да бъдеш магнетичен. Но нека да кажем, че ти, когато мислиш да правиш неща, и когато наистина ги правиш отвътре, са две тотално различни неща, ето сега, примерно, аз ще, сега ще си помисля да пипна компютъра. Хората му видят колко странно изглежда. И сега, докато говоря, просто ще го пипна и е така напълно кежуал. Двете са тотално различни хората, в момента могат да го видят. Значи, а, за да можеш ти да имаш добър body language, просто трябва да оправиш вътрешния си свят. Трябва да и менталитето. Точно. Трябва да си тук, сега, в момента и да наистина да искаш да дадеш стойност. Да дадеш стойност. Било то в самия разговор, било то с това да покажеш себе си по даден начин или каквото искаш там. Много е много, е момента, много ми хар... когато се криеш и не искаш да дадеш. Това, да. това, това се обръщаш. Да, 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 да. да. Но ми хареса, примера с лаптопа, който този той даде, защото аз познавам няколко мъже от пикап средите mm -hmm. и те се отиши и в крайност и не ми харесват те какво са направили, те градат доста лоша репутация на пикап средите, защото отиват към манипулации. Те тръгват да фалшифицират езика си на тялото. И изглежда изкуствено не се приемат зарасованите момичета, има има тази причина, която ти даде и демонстрира сега с лаптопа. Да, защото те се опитват изкуствено да правят. Докато въпросът е защо, кой трябва да се зададе, защо езика ми на тялото не е естествено и привлекателен? Защо се налага да го коригирам? Защото психосоматичната връзка мозък-тяло, тя е двупосочна. Ти елко си щастлив. Ако ти е отпусната нервната система, ако се си чувстваш окей okay с себе си, ако си чувстваш собствената себеоценка и че си желано от жените, ще оправиш вътрешния свят, както ти каза, езика на тялото ще последва сам със са себе си. Не е нужно да го коригираш. Единственото, което можеш да правиш, а ако си в такава ситуация, както аз съм бил преди невидимия, за което ти се обърна към мен, е да предизвикваш чрез езика на тялото нервната система малко извън зоната на комфорт. Какво имам предвид? Ако се хванеш, че докато говориш с момиче стоиш на 45 градуса, хващам се, окей, явно ми е некомфортно да стоя срещу нея, ще се обърна срещу нея, но няма да го правя, защото е привлекателно, а ще го правя, защото на мен ми е некомфортно да видя защо ми е некомфортно да го предизвикам това нещо. Същото е за... Това, това и друг път сме го говорили да. и тук веднага, веднага искам да те контрирам, Добре. защото ми е интересно. Добре. Ти мислиш ли той въобще не я слуша, че анализира реално дали е на 45 градус прямо нея. Защото това наистина да. това вече е голяма саморефлекция. Тоест, ти трябва някой да ти го е казал, да анализираш в главата си какво се случва по време на разговора, да жонглираш с нейната тематика вътре, защото ние виждаме на семинарите, да. когато правиме да. упражненията, ние виждаме как излизат млади мъже дъхъни, красиви, здрави и след точно 10 секунди разговор той не е запомнил и една осма от това, което тя му е казала. Да, прав си този съвет, който дадох, да си точно срещу нея, близко до нея. Защото на семи... предишните семинари, м -м -м, когато правихме тия упражнения, който. ти видя, че с всяка една дума те правят половин крачка назад. Точно. И се отдалечават от момичето и го прат несъзнателно, колкото и да им го казваме, те не могат. Този съвет можеш да го следваш, чак когато спокойно можеш да водиш разговори, не премисляш какво да кажеш и можеш активно да я слушаш, защото си в настоящия момент. Тогава можеш не. да следваш език на тялото си. Нещо, което, ако трябва да се върна на оригиналните въпроси, когато си не видим какво да правиш, в повечето случаи това, което случва е, вие сте компания от трима човека, петима или десет. Незисно дали е на клуб, на рожден ден, приятели от гимназията. Сте на кафе някъде. Така, и да. И когато си такава голяма компания, ако ти си по принцип невидимия ти, и ти мълчиш, ще забележиш, че всъщност ти не стоиш както се е сформирал кръгчето, а си буквално една крачка назад или може би малко въгла или част от тялото се крие зад някой друг. И като мълчиш от 20-30 минути, просто си кажи, хей, пак, пак го правя, пак се отдалечавам. Дай ти я малко по-в центъра, малко по-напред или пък ако съм излязъл сам на клуб, да не стоя само отстрани, да отида се предизвикам. И с това до ден днешен ме ми е навик, когато отида на клуб, не зависимо дали съм сам или с приятели, отивам, взимам си една вода, преди беше бира, вече вода от над година, и отивам Пъх, нарочно. Проблеми имахме. И отивам нарочно посредата на клуба, на дансинга. Няма значение пълно ли е, не е пълно е, защото знам, че нервната ми система не искам да съм под прожектора. Появява се веднага другите ме съдят да и ме гледат всяко едно мое, действие. Все още го имат това гласче, не е като преди. И това пак ще отида в средата, три песни ще задържа, е така мозъка ми да види, а няма да умреш. Да го има това доказателство, за да подхрани малко самочувствието и се почувстваш по-комфортен. Така че, направете една крачка от там, където сте свикнали да стоите. Малко по-напред, не се крийте зад хората, заснете по-напред леко да ви видят, да си кажете, да, ще я го направя, да може мозъка ми да види, че е безопасно. А на хората, които са на още по-ниското ниво, които даже не могат да заговорят мацка, от това, което могат да почнат да правят е чисто да задържат много силен зрителен контакт с хората. Тези момци... Това ще я те питам, дали може това да го си изгради като навик да бъде автоматично? Да, може да се изгради като навик, като си правиш а, така наречените стербатали. Не знам как да го кажа на български. Очни битки. Очни битки. Очни битки. Ние с ники, че знаем. Очни битки с хората, като избягвайте мъжете, защото може да изглеждате странно и да си навлечете проблеми. Правете го с. А добре изглеждащи жени, за да може, нали, когато нервната система се тригърне и тези а, просто мисловни процеси започнат, вие да продължавате да гледате момичето. А с бабите, вярвайте ми, вие няма да можете да биете бабите. Бабите са най-добрите за стербатали. Буквално по 4-5 минути ще седите, докато някой не издържи от вас. Нещо интересно ми беше казал един мой ученик преди време, е. след буткамповете на морето ми го каза. след това Бях такъв много шокиран и трябваше да го сложа в менторската програма. Той ми каза, Стефане ти като гледаш, ти си обръщаш цялата глава. Не си с погледа на страни, на ляво, дясно, а ти си обръщаш цялата глава, като гледаш в друга посока. Това е всичко, Не, всичко. Да. да, но това е за хората с повече валидност, които имат изградено самочувствие. Докато с теб ако се сещаш за някои а, наши ученици, един въпросен на съсна боксова кроша, ако се сещаш за а, да, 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 да. Колкото по-невротичен си, по-несигурен и по-низко самочувствие, ти тогава само гледаш с поглед. Факт е, виждал съм такъв. О, да, той това. казва нещо, гледате в очите, но гледа и така и по да, И много трудно те гледа в очите. И, за това очите. наистина препоръчвам на хората. Когато се оглеждате, горе-долу с... завъртите главата. Да, не дейте само с, с Погледа, защото тези хора не са много често така и надолу с главата. Дигнете горе глава главата. Ама добре аз като не съм имал проблеми и наистина си мисля човек, че ако го мисля да го правиш, изглежда точно както си мислех нали, да пипна лапата. Да, топа, в началото човек. да, но това е нормално. Колкото повече действие, го правиш, действие, колко, да. колкото повече го правиш, толкова по-естествено ще ти стане ако искаш веднага да постигнеш харизматичност и магнетизъм, като натриеш носа на всички, които са ти се подигравали, че не можеш да постигнеш красиво и атлетично тяло, ела на нашия сайт strongcanshred.bg Виж работата ни и ако най-накрая искаш да се отървеш от шкембето, кандидатствай за менторската ни програма. Точно ти, ти го каза преди малко в подкаста. Това все пак трябва да е някакво начало на действие. Точно. Ако, ако го избягваш, а наистина, виждали сме ги сега, сега така като ми, а, ме въведе, въведе, с това нещо, масово забелязвам хора, всъщност казват ти нещо и почват, дори и в екипа ни се е случило, може се сета за един човек, който го прави, да, да. който ти казва нещо и почва да, и почва да се чуди. Я. Да. Да. Да, това е нормално и съм забелязал, че. А, когато... двама се сети. Когато. Един му се <сък> При малко. <сък> <сък> да. Когато мислиш какво да кажеш, ти търсиш пространството, думите. И затова ти е трудно да гледаш другия човек в очите. Дори не ти прави впечатление, че не го гледаш. Да, да, да. Това е рефлексията, знаеш... за която ти казва отвътре навън. Да, да. Докато когато си в текущия момент и караш по интуиция каквото ти идва, не премисляш думите, <сък> тогава ти е освободен рам памет, нали, фокуса от главата и тогава гледаш човек, защото не ти е толкова некомфортно. Не се чувстваш загубен. Зелота тръгва. Да. така е, така е. Съгласен съм с теб. Съгласен. Да, и това играе голяма роля в привличането. Защото когато говориш с едно момиче, дори да казваш правилните неща, ако някак гледаш постоянно в очите, това и говори нея е несигурност, непривлекателно, защото тя е свикнала с други мъже, които я гледат постоянно в очите. Не случайно се казва, че очите са прозорец към душата на човек. И много комуникира това нещо и жените по този начин приемат повече информация. Ако сте забелязали, момичета с са здравословно самочувствие и по-хубавите момичета, те постоянно те гледат в очите. Постоянно. ми е много странно да вида момиче, което не гледа в очите. Това е за мен е изключение. Свикнал съм мъже да не ме гледат в очите. Mm -hmm. Но момиче да не ме гледа в очите постоянно, не по кога за постоянно се е случило. Това е интересно. Аз не съм свалял жена вече повече от 4 години, така че нямам наблюдение на този феномен. Но вие имате. Ви имате пора. Дори да е. Зависи... Някаква продавачка съм. Смисъл, да. И... Но според ти мен де? зависи от... А... По-скоро не зависи от пола, а зависи от психическото състояние. Да. По-скоро, защото жените приемат а, техните емоции, нали? А ние не, ги, не го правим. Да. И може би заради това повечето мъже са едно го имат това нещо, а повечето жени го нямат. Защото те приемат сегашните си емоции, те гледат ядосано, ще гледат нервно, ще гледат по всичките там начини, по ще които гледат. Ще гледат. Но ще гледат, нали? Доколкото мъжете, то ако е нервен или такова, той даже гледа надолу или даже не искат да го виждат. Даже като се разплачете човек, в смисъл, по какъвто и повод да, да оцетиш усетиш трябва да се разплакваш, като мъж, о, не, не, не. Забъля... Не, да ме гледат и да се затвараш. Не сте ли забелязали, да че като сте ядосани, много повече гледате другите в очите? Да. Защото мъжа така преизвика другия мъж на конфликт, чрез погледа. И затова мъжете не гледат други мъже в очите, за да го няма това преизвикване. Това ни е от еволюцията ти го каза от 9 си, да. Лечеш неприятност. Тост. Като цяло. Да, но това е свързано с самочувствието и просто много си лечи в комуникацията с жените. Добре, а какво е, защо е толкова важно да се говори с страст в дейтинга като цяло, да да може си магнетичен и да мога привлича жени, ние много добре знаеме, че не е важно на логично ниво да си най, най- добрия нали, а чисто как казваш нещата. Защо това е важно? Ентусиазма за мен е една от най-големите не, един от най-силните черти на характера, които човек може да притежава. Това да говориш с ентусиазъм за каквото идея в случая, би трябвало да е за това, за което разбираш, защото иначе ще може да попаднеш в неприятна ситуация. Но ентусиазма, или както ти го нарече, да обслуя с страст, да. то до, до голяма степен според мен се припокрива е абсолютно задължителна черта да. на магнетичен и харизматичен мъж. Той по някой път това може да се дори в мълчанието, след като направиш една пауза в една интересна история, в която искаш да видиш как човека е реагира. Реагира буквално на това, което си му казал. Също може да се извади страст и ентусиазъм в това нещо. А, защо е важно? Защото привлича. Просто защото те поставя в а ситуацията на компетентен, разбираш, знаеш, можеш, борбен човек, който а, знае какво иска да постигне. Има го и другия психологичен ефект на дали ще показваш самочувствие или несигурност. Защото ако не говориш с страст, ако не говориш с ентусиазъм, ти си в главата и премисляш какво да кажеш следващото нещо. И когато станеш толкова логичен и толкова премисляш, другия го възприема като той, може би е несигурен. Mm -hmm. Представи си някой, като, когато ти продава нещо и прави презентации, знаеш лекция пред публика, тогава много си личи. Ако ти постоянно спираш, правиш неловки паузи, премисляш, е сега тук в подкаст, аз в момента премислям какво да кажа, как ще бъде прието от хората да кажа правилното нещо. И е нормално да правя паузи. Или като говоря с моите приятели, е по друг начин и с моите ученици също. Но когато си пред публика и продаваш нещо, ти ако имаш тези наловки паузи и стоиш и мислиш и гледаш на други места, това говори за една несигурност. И се удара една червена лампичка в главата на други човек, може би Спира се опитва да ме измами. Тоже Дори така? да не е така. Ти просто си несигурен, неуверен, защото искаш да те харесат, може би. Добре. Или защото не искаш да се провалиш, но той излиза, М, не ми хареса. Или пък, ако си много монотонен, както моите преподаватели от университета и много научни среди това се случва, теб ти е скучно и заспиваш това ми се е случвало и то доста често, когато някой дори се опитва да фейкне страста. Mm, да. Да, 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 да. Когато да, се да. опитва да фейкне страста и то това много силно се улавя, а, нали, с някакви мили моменти, много миниатюрни моменти, но това наистина те кара да не... червената лампа светва от гледна точка на не ми харесва да общувам с този човек. На всеки от нас му се е случвало да има хора, с които не му е приятно да общувам. Mm, да. Именно това се дължи на тези Микромоменти в общуването от среща този. И то е по-скоро какво ти разпознаваш като себе подобен. Защото ако ти си бил както аз съм бил преди от тези нърдовете с ниското самочувствие, с това премислене и проблемите в говора, на теб като не ти прави впечатление към теб самия, защото си свикнал със себе си, ти се заобиколиш с други, които общуват по подобен начин и ти прави впечатление, mm -hmm. защото ти каза, че ти прави впечатление. Mm -hmm. Но когато ти си го изградил в себе си, тогава ти искаш да общуваш с други хора като теб сами. Да. да, и затова токсичните привличат други токсични, здравословните привличат други здравословни хора покрай себе си. Искаш да снимаш твой собствен подкаст, но нямаш необходимата апаратура, умения и подкрепа? Тук в Late Night Studio може да стартираш свой собствен подкаст с помощта на нашият екип от професионалисти, които ще се погрижат изцяло за заснемането, обработката и публикуването му. Разполагаме с най-новата апаратура, техника и луксозна мебел. Пет микрофона, четири камери, миксер и няколко различни визии на подкаст сетове. Освен заснемането, обработката и публикуването на твоят подкаст, също така ще се погрижим да изрязваме кратки видеа от най-ключовите и вайрал моменти, които са се случили по време на твоят подкаст, за да може да ги качваме във всички социални мрежи, така че да достигнем до възможно най-голям брой хора и да се свържим с твоят идеален клиент. Тук говоря за Instagram, LinkedIn, Facebook, TikTok, дори и YouTube Shorts. Това много си проличава. Така и нещо, е. което. Това в гимназията много изкристализира М -м. как се събират краставите магарета. Постоянно. Мази, да. Нещо, което ти от е казан за паузата, това е също един принцип на привлекателното общуване. Паузата е много важен елемент. М -м -м. И не случайно и в музиката, за да, когато правиш някакво музикално парче, което искаш да изфириш, определени ноти ще са по- Пъстри, ще се наблегне повече на тях, когато има пауза. Ще тя ги акцентира празното пространство. Това е много важно. Е добре, но преди малко говориш е за неловката пауза и другата пауза. Аз има разлика, беше... когато е неловка пауза от премислене. Точно това. Спрямо когато е а, целенасочена пауза, защото си изказал страстта до край. И идва следващия елемент. И последващия. И по следващия. Ето в момента направих пауза нарочно малко да я акцентирам. Mm -hmm. Да. И. Баланса между неловки паузи, спрямо адекватните паузи, си пролечава изключително много в хора като, като мен, както аз бях преди, когато имат скороговорка и говорят твърде бързо. Всичко се премлясква и не, не се чува и тогава паузите изглеждат още по-странно. Mm -hmm. Да, и много мъже, го правят това нещо, а всъщност проблема е и от психиката, защото те мислят много бързо, 3-4 изречения напред и не могат просто да бъдат в текущия момент и да забавят темпото в главата им. Добре. А... То, е, само е, едното може да, да допълни другото. Да. По някой път това да правиш и неловки паузи може да ти даде възможността да излезеш от главата си. Какво имаш предвид? Имам предвид да успееш да премислиш а, състоянието в което се намираш и да излезеш от там. Това имам предвид нещо не го разбрах. И аз не го разбрах. Когато имаш пауза <laughs> в изказването си. да. и съответно, обаче си си вглъбен в главата, okay. можеш по време на тази пауза да дадеш думата на другия човек, буквално да поремислиш това, което си казал, да анализираш той какво ти връща като отговор и тогава паузата вече да бъде изиграна в твой не съм позитив. Не съгласен с това нещо. Можеш да премислиш това, което ти казва другия, когато не си си в главата. Защото ако ти си си в главата, ти не можеш чрез инструмента, който е вкарал в тези война да излезеш от войната. Добре, аз също не съм съгласен с това, защото има различни типове хора. Да. Има различни типове хора, които могат да използват различните инструменти по различен начин. Но, сигурно в большинството при вашите ученици, е така, при мен се е случвало по някой път да съм в главата си, да не слушам други. Mm -hmm. Прави се пауза и се осъзнава това нещо. Дали от мен, дали от отсрещната страна. И в този момент аз излизам от там. И започвам активно слушане. И това активно слушане okay. води, думе, о, води Разбрах до. Разбрах какво имаш предвид, че когато вече си си изказал всичко като мнение, което си искал да кажеш, и са свършили думи, защото си прекратил темата. И не само, но. Тогава голем, в тази пауза може да се усетиш. Точно така. Окей, okay, аз мислих, че говориш за всяка една. Не за, всяка една. Добре. Не за всяка една, Добре. естествено, okay. че за това ги разделих, да, има моменти, да. в които може това нещо да се случи. Mm -hmm. и аз имам такива неудобни паузи понякога, ми се случва, но когато съм много в флоу uh, стейта и буквално те ми върват, uh, мисълта ми върви две изречения преди говора. И аз усещам, че ако го кажа това нещо ще го изстрелям, буквално ще дър-дър-дър-дър mm -hmm. и няма да кажа абсолютно нищо и то тогава е по-добре. Да забавя малко темпото, да направя, макар и две-три аккорд, нали така. Паузи, точно това е същото. Две-три аккорд паузи, но след това леко по-леко нали, заради самата ми самоувереност. Защото тук вече идва самоувереността според мен. Защото ти дали си дали ще се панираш от това, че нали цено не можеш да се изкажеш, или си окей, okay, да приемеш нали, това, тези неудобни паузи като хората, точно и така. самата самоувереност, нали, с лекато говорене, нали да ти се повиши и тогава се създава и този магнетизъм и следващите пози са на много по-различно ниво, защото давам ви пример, на мен много често се лова, че дишам през устата. И като дишам през устата, доста често ми се случва, докато говоря, просто мисъл, а, мисълта ми е добре, говора ми е добре, но ми свършва въздух. Mm -hmm. И то пак се получава нали, пак тази аквард пауза, но пак заради моята самоувереност почти или не се усеща, или я поемам без никакви проблеми. Да, аз го правя да се усета, когато закува поглед в другия човек. Това много ми помага да замяна се в текущия момент. Просто поглеждам другия човек как ми възприема думите. И ако виждам, че целият му фокус е върху мен и иска да ме слуша, защото това се личи в другия човек, тогава значи, това, което правя си, е окей, ми помага да приема още повече себе си. Ако виждам, че. Не ме слуша изцяло с голям интерес, тогава си казвам окей, проблема е в мен. Дай да забавя темпото или да върна топката към него, да не става монолог. Защото голям проблем в такива ситуации е, че става монолог и не го праш като дискусия между двамата. Това, всичко за това, за което говорихте, и ти, и ти буквално се изглежда като действие, работа. Да. Върху която ти трябва буквално да се, да се съсредоточиш, за да можеш да свършиш. Да да, да свършиш. Тук се изисква наистина работа относно самоконтрола, да се хващаш, когато защитите механизми ти се активират, да знаеш как да боравиш с вътрешното състояние на нервната система. И затова наблягаме на тези упражнения и затова правим този workshop в момента. Тук, между другото, стигаме до една точка хумор и забавление. Как се тренира това на момчета? Как се тренира хумора и забавлението? Как се тренира хумора и забавлението? Защото е голяма част от, да. от харизмата на един човек именно да бъде забавен. Точно така, според мен, поне аз как съм изградил своя хумор, чисто с това се чугам първо със себе си. Точно това е, това е напълно нормално. <пълнава> значи, ако напълно, а... не бях тръгнал се чугам, защото аз бях доста дървен до към 13-14-та ми година, бях супер зубър. И след 13 ми, 14-та година, като точно нали, този период, 7-ми, 8 клас. Чулет. Точно, да, защото аз тогава бях реално и съм тръгнал по-рано. И аз 8-ми клас съм бил на 14, нещо такова. Че съм да, тръгнал по бил тръгнал 6, да. Да, аз от 6 тръгнах. На 14 съм бил. И то точно тогава, нали, забелязах, че тогава и килограмите ми бяха доста повече от преди това. И видях, че чисто като ме обиждат, когато го приемах навътре, Подсъзнателно явно съм им давал сила те да ме обиждат повече. Mm -hmm. И аз виждах, че те ме бавах повече. А когато почнах да се шегувам аз със себе си, че съм дебел, mm -hmm. те бяха безсилни. И това ми даде урока, нали, чисто да видя, че ако се шегувам със себе си, те са безсилни. И оттам ми се отвори и хумор. Когато бях пълен, никога не можах да си забавам с това човек. Може да е нещо. Да, бе, факт е, аз знам. Аз можех да си забавам, но на късни години, когато бях пълен, буквално взимах ръката, момиче, слагах на, на шкембето и казвам, може да си видиш бъдещето на тази кристална топка. И, или пък а, а, нямаш представа колко е приятно се гушкаш с пухкав, пух, къв облак, като мене. И някакви е такива, само обръща го на положително. Да, да, разбира. Да, и тогава нямаше какво да кажат хората. Но това беше на късни години, вече към 25. Докато това, което ти направи е вълът, защото аз не мисля, че можех да го направя в гимназията, когато имах тези проблеми, защото самоиронията за хора като мен, които са склони към депресивни състояния самокритика и самоатака, самоиронията ще ще ми влуши положението, защото помна 9-ти и 10 клас, заради всички подигравки в гимназията, всяка сутрин като се събуждах, първата ми работа беше като тия е да си кажа бах ти колко съм а, грозен, дебел и никой не би ме харесал. Това е на две години сякаш сутрин си го повтарях, ти да, си Беше много тъжко. тежко. две години. две години човек. Години и половина, две. А, може би не беше добра идея точно в този период от, от живота ми да чета а те рече за на Ниче. защото <laughs> е тежка книга за такива неща. И тогава първата любов не се получиха нещата. Депресия бях стигнал до някакви самоубийствени мисли и живота беше защо? ни, ни, ни са някаква екзистенциална криза ме удари. Много сериозно, плюс тази самоатака за външния вид, защото има големи червени бузи, много унички по лицето, махна ги тогава а, и подигравки бяха за абсолютно всичко по външния вид, което мога да сетя. Това е било перфектният пример за това как ти, как да кажа, допускаш това и другите атакуват, атакуват, атакуват все по-силно. Дигнал си гарда и си се оставил да. Да удрят на максимално. Да, и затова с хумора си го развих по друг начин. А използвах си силните страни, нали, mm -hmm. интелекта ми, защото имам изключително много интереси по много теми. Защото като нямаш приятели и нямаш момичета, нямаш социален кръг, единственото, което остава е интернет и просто да си намериш суматия хобита, суматия интереси и просто изградих хумора асоциативно. Това, на какво ме подсеща, на нещо друго, да правя взаимовръзки между две различни неща. Mm -hmm. И по този начин, като съм с хора, просто се отдавам на интуицията, това, на какво ме подсеща, каква асоциация изгражда в главата ми. И точно за това нещо имаме много хубаво упражнение, което ще правиме по време на уркшопа, как може да се изгради асоциативен хумор и да се спре премисленето и съдника. Много е ефективно упражнение mm -hmm. време на семинара, нарича се Свободна асоциация. No, yeah. Много е мощно ще видят тези, които ще присъстват. Но аз го изградих по този начин, с асоциации. Ако искате да започнете да привличате и да излизате с момичета с такива зелени флагове, то най-блесното нещо, което може да направите, е да си запишете една абсолютно безплатна консултация с двамата ни ментори с линка отдолу. В противен случай единственото, което ще правите с тази информация е да си я носите със себе си и да излизате с момичетата, с които сте излизали и до момента. Аз понеже също някога съм бил и доста такъв човек, който доста е мечтал и, е и си е представил някакви неща и хумора също след самоиронията сега беше, сили. сега съм същия такъв хумор, мале забравя го човек, където от едно, второ, трето, четвърто и тя историята е съвсем различна асоциаци. Асоциации. Асоциации? Да. Дали е точно така? Едното те подсеща на второто, генерира трето, което генерира четвъртото като вдъхновение. Ама тото е лято в контекст. Да, асоциации. Еми да, значи точно такъв. Да. Явно но това беше след самоиронията, защото все едно аз не можех да допри това, се шегувам за себе си по никакъв начин и ако не го приемех това нещо, бях точно като теб, както ти казваш, нали, бях доста такъв към себе си нападателен, но защо бях нападателен, защото семейството ми е било доста нападателно към мен mm -hmm. и те абсолютно същите думи, които те са използвали върху мен, аз се ги използвам върху себе си. Много интересно това. Аз пък сега изградих... Сега, сега имам преди последните 10 години от живота ми, изградих това автоиронията да. към себе си. Даже ми е много забавно с майтапа с себе си. Даже ми е много забавно като се майтапат с мен. Наистина ми е много забавно. Има хора в екипа, дори... Денис. Да. Денис човек. Идва и ме баба. И ми е много готино, разбираш когато ме имитира по някакъв начин, знаеш като нещо, дигна тона така или... Да. И ми е готино, разбираш, и кеф има. Кеф има как... Има топките да го направи, нали, образно казано, буквално има топките да, да го направи, да, да, се дебава с шефа и на всичкото отгоре му се получава добре. И ми е забавно. Развитието на хумор е много важно нещо, защото съм забелязал, че когато вътрешното ти щастие е по-малко от 7 от 10, да кажем, и нервната система е стегната и премисляш всяка дума и се осъждаш, за да почнеш да градиш дълбочина в себе си и свързване емоционално с жените, трябва да преминеш едно през хумора. Защото хумора много ти помага да се отпуснеш. Много ти помага да приемеш всичко с по-голяма лекота, не толкова лично. И някак си, когато си в състояние на забавление, на игра и на хумор. Извинявай, че с смея, просто сетих на моя просто някога, когато ми се случи. Когато ми се случваше нещо лошо или нещо така, и си представям, и си виках, добре, сега, ако си бръкта в газа, да речем, да е по-гадно. <съпи> <съпи> и е така просто се да забавлях <съпи> това още момент. Именно, това имах предвид. в Да, точно това имах преди, че когато влезеш това състояние на хумор, ти се отпускаш от всякъде. Психиката се отпуска. Няма как. Всичко се отпуска. Да. Буквално объркаш метафоричния гъс на психиката ти. Вау! Завързах ли го? Завързах ли ти историята? Завързах го. Добре. Да. И това когато забавляваш и наистина смеш и развива този хумор, дори да има много отвратителна ситуация, мога влезеш в абсурдизма на тази ситуация, се забавляваш колко е абсурдно и забавно всичко. И чак тогава, когато... Сянката с метафоричния гъс. Още го асимилирам. Су... <laughs> не, не, аз просто мислех на менторска програма. да, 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 да. Така, И чак тогава след това можеш да влезеш в това да си автентичен с жените, да си искрен, да градиш дълбочина и свързаност на емоционално ниво. И сега не да ме ми става смешка така. Защото си мислиш и за едното да. ниво на свързаност. Мислиш си за жените, нали? си за... за име на твоята програма. Аз вече съм го да. измислил. Метафоричният гъс, да. който работи в сянката. Точно. <сък> Джордан Питърс, да е с тебе. <сък> затова много мъже, като казват, когато са насрещи, говорят с много момиче, не мога поддържат разговор, не мога вляза в дълбочина, няма втора среща, не е скучно, не мога влязат точно в дълбочината тия теми, mm. най-лесното е да преминат през хумора. Добре, а тогава няма ли малко да изглеждат нелепо, ако това се прави по фейк начин? Значи, няма как да го правиш по фейк. Или ти е забавно на тебе, или не ти е забавно. И то си личи, като не ти е забавно. Това е като в тези моменти, когато са пред много хора и те говорят нещо, аз съм бил в това положение, и ти си мислиш, сега на тази тема, която те говорят, в момента възпроизвеждам вътрешния монолог. Да, тема, която те говорят в момента, понеже е свързана с другата тема, а я да потърсам етап. А, да, знам, еди кой си вид, свързан с тази тема, защото в този вид се говори за еди какво си добре, ще го кажа. И тогава е по този логичен начин, като ти дойде забавното нещо, ще го кажеш, никой не се смее. Докато О, другите моменти... Не мога повярвам, че някой води такъв вътрешен диалог. Да, И аз, аз, аз не да мога се да се да? прави... не, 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 не се подигравам. Разбирам, да, разбирам, да, да. разбирам, че има много хора, които ни гледат по този начин, но просто ще ви помоля наистина искрено, за да може ние с Валю да го разберем как се ражда то, то вътрешен диалог. Как се стига до там. Имам преди това е. ще ти колко. кажа как се стига. Защото, когато си с този вътрешен монолог, вътрешният ти подсъзнателен фокус е насочен към другите хора. Mm -hmm. Искам да ме харесат. Искам Aha. да спечеля валидация към тях. Искам да ми кажат колко са готини. Искам да получа нейната или тях, тяхната любов. И когато си жаден за външния свят да ти даде това, което не можеш да си ядеш вътрешно, фокусите е насочен върху другите хора. Докато в другите ситуации, когато ще няма нищо в главата ти, има у щастливата следта на муката, а? А, а? Нали в главата ти. Как ни е, Така. Когато си в текущия момент и тогава, когато от нищото, от интуиция, просто ти хрумне майтаб, кажеш го, всички се засмеят, след това се чудиш, вау, как ми хрумна това да го кажа, беше перфектно за този момент, само отгоре ти е дошло, е тогава целият ти фокус е вътрешно на себе си какво мога да дам като забавление. Го правя заради мен самия не заради другите. И тогава, когато го правиш заради теб самия и просто споделиш това вътрешно щастие, което се генерира на себе си, другите могат да го оценят. Защото ако на теб не ти е забавно, защо на тях да им е забавно това нещо? Абе, случва ми се на мен да ми е забавно и на тях да не ми е забавно. <съправя> Трябва да ти кажа, тогава, че. Имам, Има, стоасти, имам, и пляскаща, Да, имаме други ситуации, когато прекаляваш това. вече... Само аз си се смея. А <съправя> Това вече, когато прекалиш вътрешния фокус, станеш егоист и не чуваш другите. Това вече е крайност. Ето тук хората даже могат да буквално ти го довърши и как могат да го видят нагледно, как аз се засмях от това, което моя мозък измисли в дадената ситуация. И само заради моята реакция на вас ви стана интересно и му попитахте. И продължавате. е толкова забавно. Продължи да кръжи в пространството на и още. То това, между другото, буквално нагледно показахме идеята на хумора И на чувството на Да Буквално нагледно, Защото ние да, може би се лигавим, но ние това си го прехвърляме и демонстрираме именно това, което е отбелязано в тази точка. Точно аз не съм го направил вие да се смеете и да ви дам стойност. Аз реално се забавлявах на простотията, която ми роди главата. И споделих ви я, там реакцията. Той и аз за това си мислех между. Да. Нали? <същи> да. да, но го има и това, което ти каза, да не се отиде в другата края, защото така. аз демонстрирах да. къде е била моята крайност в премислене. <същи> другата крайност е тотален егоизъм и да игнорирам дали е подходящо за ситуацията, какво емоционалното стояние на хората, но говоря на сам на себе си. Аз говоря за златата среда, където има баланса между двете. Така е. Да, защото индираш... ако, няма, няма то хумор, не преминеш през това, не мога влезеш в дълбоките теми. Съгласен съм, съгласен съм, абсолютно съм съгласен с теб. Айде, докато преднята докато все още кажи в стаята. Можем да кажем, че този епизод се получи доста добре. Дано да бъдете след него 10 пъти по-магнетични. Нашите инстаграми ще бъдат отдолу, на инстаграми. Чакай. Социални контакти. Нашите социални контакти сте, ще бъдат... Инстаграмчетата... ми... Е нашите социални, социални контакти ще бъдат отдолу. Ако искате да бъдете част от тична харизма, заповядайте. Приятна вечер, приятен ден или там, когато ни гледате. Чао! Чао! Чао.